Предполагам, че те излагам и става неприятно. До тогава се ти раздава за слава и обратно. За слава се ти раздава и става ли, бе, братно? Забравяш, че хората те забравят еднократно. И какви ли ги вършиш, че винаги бъркаш и нямаш идея как изглеждаш, когато се правиш на мъж. Слушаш себе си, че даваш всичко от себе си, белези. Всичките фалшиви да те питат добре ли си. После ходи и се оправдавай пред леле си. Обвинявай се на пук пред другите като бебе си. Сега ядосан ли си и пак на косан виси. Зависи как го погледнеш, малко да се напрегнеш и после изведнъж всичко се слича отгоре ти. Сам си се затворил стая и стената говори ти. В интерес на истината, истина и стигна там, до където миналото те издигна. Толкова алчен, като се видим само мълчим. Въпросът ми просто за теб, отговора един. Но годиха ли ти на приходите като тихо дете? Седи и чака да довърша стиховете. Един момент на признание, отговаряй само с да и не. Минута на мълчание, в която видя ми се, че животът те спря да тече. Един момент на признание, отговаряй само с да и не. Минута на мълчание, в която видя ми се, че животът ти спря да тече. Знам, съществуваш и мислиш това за правилно. Години практикуваш да бъдеш те синче мамено. Нахранено с кърма, вкусна колкото блато. Душевно бедно състане, обезпечено с злато. Мозъкът се нуждае, знае от спешна вентилация. Смешна ситуация, погрешна анимация, в която си помисли, че всичко ти идва грация. Но истината, че се нуждаеш от инхалация. Гравитацията те създаде, за да мой да падаш. Егото те създава крила, ама ще пострадаш, защото света не е в краката ти. Краката ти миришат, всички тези хора покрай тебе нещо трудно дишат. Не вървиш по водата, просто стъпваш по дъното. Не минаваш през вратата, а затваряш я в тъмното. И попадаш таята, където агнетата мълчат, а ангелите на съдбата покрай теб кръжат. Не си картина на Пикасо, ти си пажена в рамка. Оплити с нея ласо и обеси си ти на лампа. Но няма ти да липсваш дори на твоята мамка, защото твърдилното мечтава да направи с тебе трампа. Един момент на признание, отговаряй само с да и не. Минута на мълчание, в която видя ми се, че животът ти спря да тече. Един момент на признание, отговаряй само с да и не. Минута на мълчание, в която видя ми се, че животът ти спря да тече. Стереотипите ми малко моноса, не мога да те разпозная с твоите столица. Иди едема на кралица, да се сложиш да живееш в столица. В тази хранителна система си овца. Блеш, кога ще ти стрижеме вълната? Сърцето ти не може да го стоплиме кроволновата. Гледаш от високо някъде от хълма, да отхапа ябълката на раздора, а покална лайна. И мислиш, че си доста над нещата. Сигурен си като 13-та заплата. А истината май е, че в чорапа по телхата старецът избързал си е задника и го нацапа. И теб те чака трапа, той няма прескачане. И след като се скромолясаш, трябва ли за теб да плача? Не, излез от нормата и гордо защитавай своето мнение. Самичък не е в отборно, не дей да се хвалиш това, просто го прави и остави на тоя дете отстрани да оцени. И ще спечелиш уважение, ако не за труда си, то за това, че за каузата си заложил газа си. Гласа си не дери, хората не чуват красъците. Нека гласът ти да бъде вятъра в липите. Оплети ги в мрежата си и стакана от логика. Като се правят на важни, им вкарай тънка ироника. И ще видиш как навират си главите в газа от страх. Срам ги, защото това е ново за тях. Мисля доста ясен бях, помисли си просто, брат, и прецени за себе си дали относно това съм прав. Един момент на признание, отговаряй само с да и не. Минута на мълчание, в която видя ми се, че животът ти спря да тече. Един момент на признание, отговаряй само с да и не. Минута на мълчание, в която видя ми се, че животът ти спря да тече. Един момент на признание, минута на мълчание,